срещу Черноморе и втора победа за вас срещу този съперник. Коментара ви. И получи се, мисля, че хубав матч. Черноморе е много силен отбор. За разстояние на две седмици победиха два пъти Левски. Нивото им е съвсем друго, гонат частицата. Ние се опитаме срещу всеки един отбор да седим добре. В някои случаи успяваме, в повечето до сега не. Надявам се да го променим това нещо. Мисля, че заслужено победихме. Като ли играта и за двата отбора се отвори след 50-та минута? Така ли мислите и вие? Ми да, те търсаха на всяка цена да вземат трите точки. Все пак си има цел. Шесто място да влезат. Ние също не се задоволяваме дали е с равен. Нелеп гол отново, детинска грешка. Но е хубавото, че се върнахме в матча. Днес се появи информация, че Румен Чандъров вече няма нищо общо с септември. Вие, каква е вашата информация? Вярно ли е това нещо? Приемам ги с насмешка тези неща. Не знам. Документално, кой си седи, собственик, кой... тези въпроси към директора и към него. А относно футболисти ви също се появи информация, че ще се разделите с някой от тях. Така ли е? И какво е вашето желание? Аз не знам, че ще се разделяме с футболисти. Явно някой друг е освободен по-добре от мен. Няма шанс да е освободен по-добре от мен, но... Нормални неща. Като има зимен период, летен, всеки прави селекция, гледа да подобри някои неща в игровия аспект, така че това са нормални неща. И какво искате да подобрите във вашата селекция? Ще го запазя за мен.